Аз искам да те помня все така, бездомна, безнадежна и унила. В ръка ми вплела пламната ръка и до сърце ми скръбен лик склонила. Градът далече тръпне в мъртен мрак. Край нас на хълма тръпнат дървесата. И любовта ни сякаш по-свята, защото трябва да се разделим. Зори ще тръгна, ти в зори дойди и донеси ми своя взор прощален, да го припомня верен и печален в часа, когато тя ще победи. О, морна, морна в буря скръшен злак, укрий молбите, вярвай пролетта ни, недосънуван сън не ще остане и ти при мене ще се върнеш пак. И все по-страшно пада нощ над нас, чертаят мрежа прилебите в мрака, утеха сетна твоята немощ чака, а в своята вяра сам не вярвам аз. И ти отпущаш пламната ръка и тръгваш, поглед в тъмнината ви пила, изкупила дори за сълзи сила. Аз искам да те помня все така. Okay, that was also emotional for me.